Представяме ви Дормео Мемори. Сладки сънища сред комфорт. Матракът Дормео сякаш те прегръща. В него не потъваш, а просто все едно някакво близко същество те прегръща. Сега, ако ми кажеш, че ме смениш заради матрака, просто... Ще те сменя, да. Той е тих, симпатичен и не хърка. Откакто спя на тези матраци, може би загубих своя стил с хъркането. Спи се идеално. Тя е тази, която ходи да се интересува с какво е пълен матрака, как е направен, кой го е конструирал. Аз се интересувам дали спя добре или не. Адски съм щастлива от това, че матраците Дормео имат тази карбонена нишка, която отвежда излишното електричество от тялото. И наистина не се събуждаш с штръкнал, ако се едно си бръкнал в контакта. Аз като ви казвам, че това нещо прави анализи и знае абсолютно всичко за тия матраци. Андрей, ти спиш добре, но ти не знаеш защо спиш добре. Но не ме интересува, за мен е важно да спа добре, бе. Аз какво ме интересува дали вътре има карбонни нишки или титани, бе? Аз съм висока жена. На мен ми е необходимо да разположа цялата тази дължина, тези приятни извивки на женското тяло да бъдат обгърнати по някакъв начин от една мекота. Затова харесах матраците Дормео, защото те ти дават точно тази възможност да се възстановиш. Познавам матраците Дормео още от Италия. И когато сме ходили на гости на сестра ми, съм го видяла с очите си. Андрей не хърка. Или аз спя толкова добре, че не го чувам, или не хърка. Това ми харесва, че за всеки лягаш на един матрак, за един е така, за другия иначе. Едно от най-готините неща е, че е много лесен за носене. Който не е пренасъл за вкъщи голям матрак за двойно легло с кола, той не знае за какво става дума просто. Дормео Мемори се намира във всякакви размери и е на изключително достъпна цена. Плюс 30 дни тест период. Гарантираме, че с Дормео се наслаждавате на здравословен и спокоен сън всяка нощ. Обадете се сега, за да изпита тялото ви невероятната прегръдка на Дормео. Опитайте висококачествената система за сън на Дормео.